Направим конферентен разговор и Антон Хекимян и Борис Бонев ще включим заради събитията от снощи в столична община. Да, отпуши се, отблокира се работата, има избран председател, знаете от новините. По-късно обаче скандали разправи за това кой колко комисии ще председателства. 13 към 1 майче е съотношението. ППДБ Спаси София, само една комисия са успели да оглавят. Ще чуем Антон Хекимян и Борис Бонев. Първо да видим дали се чуваме и дали се виждаме. Добро утро! Здравейте! Ще се опитаме да направим паралелен разговор, за да чуем и двете позиции, но за начало, понеже говорим за събития, които са се случили късно с нощи, попрегледах новинарските сайтове тази сутрин. Виждам, че това, което се е случило, се коментира, господин Хекимян, първо към вас, като овладяване на Общинския съвет от страна на ГЕРБ и част от по-малките партии. Затова кажете ни какво се случи с нощи, овладяхте ли на практика Общинския съвет и какво следва от тук нататък при тези толкова крехки отношения, как ще се управлява общината? Добро утро на вас и на зрителите на Нова телевизия. Това, което се случи с нощи, беше безпрецедентно, изключително срамно за Столичния общински съвет. Аз и като нов човек там, но все пак съм следил темата и с години не съм виждал подобна ситуация. Ситуация, в която хората, които твърдят, че са спечелили изборите, защото знаете, че и дела се водят в този момент, затова казвам, че твърдят, че са спечелили изборите, поставиха всички в изключително... Не мога дори да нарека думата, смешна ситуация, в която те абдикират. Показаха, че са неспособни да управляват града и да управляват процесите в Столичната община. Всъщност това го доказват и през последните три месеца. Кой управлява София сега София? Кой управлява? Да знам за буклука и за тротуара на кого да се оплаквам. На Антон Хекимян или на Борис Бонев? Кой в момента управлява през комисиите и през Общинския съвет София, че се обърках? Вие така, или не? София през последните три месеца господин Николаев е заложник на властовите амбиции на Борис Бонев, заложник е на техните договорки между Терзиев и Бонев, заложник е на слабото, немощно управление на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, защото те за три месеца не успяха да създадат управляващо мнозинство. Кажете обаче, снощи какво се случи? Снощи какво се случи? Снощи имаше ли сценарии? Имало ли е някакво договаряне между вас и по-малките партии? Първо за подкрепа на технически председател, както чух, че го наричат. А след това да за овладяване на комисиите и на практика за бламиране на промяната в управлението на общината. Промяната, Демократична България, Спаси София, всички по реда. Аз съм сигурен, че ГЕРБ или някой друг отново ще е виновен за това, че те не могат да се справят с управлението, нещо, което показват през последните три месеца. Какво се случи вчера? Седнахме на масата за преговорите, коментирахме състава на комисиите от гледна точка на тяхната численост, избрахме преди това председател с широко мнозинство, нещо, което се случи, за да може София да бъде спасена от управленската немощ и на Терзиев, и на Бонев. Стойте на линия, за да господин Бонев, благодари. Господин Бонев, благодари. Нека да се изслушаме. Господин Бонев, благодари на ГЕРБ и на останалите партии. Включим всички това в разговора, а не като... За това е паралелна връзката. Сега господин Бонев да отговори дали се провалихте, дали сте немощни в амбициите си. Не се ли провалихте повече амбиция, а по-малко възможност да формирате мнозинство, за да нямате комисии, за да имате само една? Управлявате ли или вече или вече сте опозиция, май? Първо, добро утро и от мен на вас и на вашите зрители. Всъщност, за секунди имах надеждата, че с господин Хекимян ще се съгласим, когато каза, че вчера се случи нещо срамно и безпрецедентно, но до тук беше съгласието ми, защото след това единството, което следваше, бяха упорките на ГЕРБ. Всъщност, безпрецедентното и срамното нещо, което се случи вчера, е, че партията, която драматично загуби изборите, която след като 18 години управляваше София и избирателите я поставиха на трето място на кметските избори, по един абсолютно безобразен, нагъл и безпрецедентен начин се върна във властта
на общинския съвет, окупирайки най-важните комисии. Защо използвате тези думи при положение, че става въпрос за гласуване по правилата и ако някой умее да направи мнозинство, а друг не умее, проблема не е ли в този, който не умее? Във вас в случая. Първо да уточним, че ние имаме сериозни съмнения за легитимността на заседанието, което се проведе вчера при избора на комисиите, тъй като по правилник ние имаме право да заседаваме до 7 часа вечерта, а приключихме в 9:30, ако не е по-късно. Това е едното нещо. Второто е, че това беше така наречено извънредно заседание, което също по правилник не може да се свиква толкова скоро, както това беше направено. И отделно, доклада, който беше гласуван за разпределението на комисиите, беше внесен в Общинския съвет. Беше започнало неговото разглеждане, а повечето съветници дори нямаха достъп тоест, до него. Вие ще атакувате ли, ще оспорвате ли законността на тия решения, които са взети с нощи? И факта, че има избрани председатели на комисии, не е ваши председатели. Най-вероятно да. Най-вероятно да, но това предстои да бъде направено. Това решава ли обаче проблема с невъзможността да се излъчи мнозинство от вас? И кой управлява в момента София? Пак да се задам въпроса. Много е важно да уточним какво се случи вчера, защото господин Хекимян започна да обяснява пак последните 3 месеца Бонев, Терзиев и всичките опорки на ГЕРБ. Това, което се случи вчера, беше червената сватба, отново по опорките на ГЕРБ, не беше между нас и БСП, а беше между ГЕРБ и БСП и на тази червена сватба кумуваха малките партии. Изключителен синхрон между ГЕРБ, между БСП и всички малки партии. Искам да ви кажа следното нещо. Това лошо ли е? Защо ГЕРБ, БСП на всичките разговори до сега идваха и казваха, че първи приоритет има ревизия на управлението на София. А вчера на над 50 гласувания, всеки път заедно с ГЕРБ, избраха на комисията по икономика, която контролира общинската икономика и общинските фирми, председател на ГЕРБ и на комисията по финанси, през която минават всички пари, отново председател на ГЕРБ. Това означава ли обаче, господин Бонев, това означава ли, че ГЕРБ ще управляват на практика тези ресори, за които говорите, при толкова крехки и нестабилни и паянтови отношения вътре между групите в общинския съвет? Защо непременно да означава овладяване? Вчера имаше близо 50 гласувания и на тези 50 гласувания ГЕРБ, БСП и малките партии си гласуваха анблок без абсолютно никакви скрупули. Да чуем и господин Хекимян отново. Останете на линия. Господин Хекимян, надявам се успяхте да чуете казаното от господин Бонев. Трети в София с непропорционално много власт. Да, успях да чуя всичко и наистина съм озадачен как господин Бонев ще оспорва решение, което той самия е взел, това заседание да се проведе, включително и да бъде удължено, но това разбира се са детайли, защото когато нещо не се случва по желанието на господин Бонев е проблем. Когато се избира председател от Продължаваме промената Демократична България Спаси София, той благодари на ГЕРБ и на останалите за разумното решение, може да пуснете записа му преди 14 часа. След 14 часа господин Бонев и неговите колеги дойдоха на преговори без каквато и да е нагласа за отстъпка. При условие, че те имат кмет, ще видим колко е законно избран, разбира се, съдът ще каже. При условие, че имат избран председател на Столичния общински съвет, те държаха до последно да овладеят и най-важните комисии. Не искам да оценявам коя е най-важна, коя не, но най-натоварените комисии в Столичния общинския съвет. Тук става въпрос, господин Бонев, казвам ви го и сега, вчера имах възможността да ви го кажа в зала, ако щете и за политическа зрялост и за баланс, за това, когато имате подадена ръка, да може да отвърнете на тази ръка. Вчера това, което видяхме след 19 часа, бяха процедурни хватки от страна на Продължаваме промяната Демократична България Спаси София. Всички тези над 50 решения бяха опит за протакане, за гавра с закона и с решенията на Столичния общински съвет. Добре, защото обаче, когато нещо не се случва по желанието на господин Бонев, ние всички трябва да останем заложници. Искам да ви кажа, че София действително е в административна криза. Сигурно и в е така. Дали ме чувате? Включително и в финансов. Чувате ли ме, господин Хекимян? Защото проектът за бюджет, който беше представен, също е изключително слаб. Дали ме чувате? Извинявайте. Може би имаме проблем колеги, с връзката. Колеги, сега Бонев ще ги редуваме. Господин Бонев, чухте. Знаете ли, може би той ви чува, но понеже е свикнал само да говори без да слуша, затова редуваме. Се получава последния начин. Знаете ли, по отношение с господин Хекимян сам използва термина овладяването на най-важните комисии. Да, това направиха ГЕРБ. ГЕРБ в момента овладяха най-важните комисии. И за да ви дам един конкретен пример за абсурдността, до която стигнахме вчера и това
че това всичко беше сценарий за овладяването на Общинския съвет, а не избор на най-подходящите хора, ще ви кажа следното нещо. В целия Общински съвет има един единствен архитект. Този архитект беше и експерт към архитектурна комисия, през която минават всичките доклади за презастрояванията и за начина, по който ще изглежда София. Беше експерт към тази комисия в миналият мандат. Ние предложихме госпожа архитект Росица Николова да бъде председател на архитектурна комисия, но ГЕРБ отхвърлиха това. Вместо това за председател беше назначен човек, който няма опит в тази сфера, но пък е от отцепниците на Възраждане, които удобно вчера също гласуваха заедно с ГЕРБ. Нека... Не само това. Когато влязохме на преговорите, искам да е ясно това, ние казахме какво си представяме, че искаме да бъде наши председателства на комисии. Но в рамките на преговорите, в първите няколко минути, ние отстъпихме, виждайки, че не е възможно да получим това, което искахме. Ние казахме, че сме готови за комисията по икономика да преговаряме така, че да получат ГЕРБ. Казахме, че сме готови за комисията по транспорт да преговаряме така, че да я получат БСП. Бяхме готови да преговаряме за всичко и отстъпвахме, така че да се твърди, че ние сме казали или това, или нищо, е абсолютно долна лъжа. Всъщност беше сценарий, отново казвам, предварително подготвен, защото доклада, който накрая беше гласуван от новото икономическо мнозинство в Общинския съвет, беше предварително подготвен и аз го видях лично на компютъра на господин Прошко Прошков 3 или 4 часа преди самото. Какво сте видели на компютъра? На компютъра? Дайте повече информация. Видях отказ от доклад, в който изненадващо един от нашите членове на нашата група беше поставен за председател на комисията по местно самоуправление. Нещо, което нито сме обсъждали, нито сме казвали, това че е този доклад, който да... Контрера е внесъл ли е? Веднъж който... точно така. И съднъж виждам доклад на Карлос Контрера, в който господин Димитър Петров от нашата група е начал на... Имаше ли сценарий? Въпрос към Антон Хекимян. Аз сега разбирам, че господин Бонев включително и шпионира в лаптопите на колегите. Няма никакъв сценарий. Сценарият е следният. Ако не гласувате нещо, което е решено или е желание на господин Бонев, това е проблем. Господин Бонев трябва да разбере, че живеем все още представител на демокрация, не сме в Северна Корея, за да приемаме безропотно от неговите решения. Нека не забравяме, че само до преди две седмици той продължаваше да бъде кандидатурата на тази най-голяма група в Столичния общински съвет за председател. Видяхме го написан и на лист отново в споразумение за ротация между БСП и други формации, но това вече няма абсолютно никакво значение, защото ние виждаме управленската немощ на тези хора и те се сърдят, когато ние го кажем. Само че ние виждаме какво се случва в община, в район Илин Ден в София. Там има кмет, който между другото е от Спаси София, който над 2 месеца не се е появявал на работа. Заместник кмет в същия район, който в несъвместимост и сам мисля, че се оттегли през последните 2 дни. Видяхме какво се случи с склоните. Видяхме какво се случи в първите дни на управлението на Терзиев с окървавените глави в центъра на града. Ние видяхме и какво се случи с този уж готов екип, с който разполагаше господин Терзиев. Той още дори не е обявен официално. Той не е представен пред медиите, за да знаем кой управлява в Столичната община. Господин Бонев. И още нещо изключително важно. Този екип явно започва да се разцепва, защото пък вчера видяхме, че съветникът Любо Георгиев, който трябваше да е най-вероятно един от заместник кметовете, също се оттегли с доста горчиви думи, усещане от начина, по който се ръководи Столичната община. Ще чуем господин Бонев, но това, което е ясно и трябва да бъде ясно и на нашите зрители, и на софиянци. Ние сме отговорната партия с отговорните решения и не може да позволим работата за София да спре. Казахме го по време на кампанията. А защо работата за София може да спре? Защото виждаме, че когато нещо не се харесва на тази група, тя е готова да абдикира, да саботира работата в Столичната община. Добре, понеже имаше няколко въпроса да към Борис Бонев, нека да чуем и него сега. Знаете ли, през целият този процес ние бяхме изключително колаборативни, консенсусни, отстъпихме много. Виждате обаче, че на среща има само единствено един вой, едни опорки, Бонев това, Бонев онова. Способността или по-скоро необходимостта на господин Хекимян всичко да бъде ad hominem ясно показва, че всъщност липсват съществените аргументи за вземаните решения. Аз ще говоря отново обаче с факти. След като 18 години управляваха от ГЕРБ
И на края на тези 18 години отново 10 000 деца бяха без места в детските градини. Знаете ли кого се избраха за председател на комисията по образование, в която попадат и детските градини? Господин Мирослав Боршош от ГЕРБ, същият онзи, който последният мандат беше заместник кмет по образованието и културата и пряко отговаряше за строителството на детските градини и не се справи с тази задача. Ето това е гьонсурът, лъкът, на който всъщност сме свидетели с поведението. Но истината е следната. От ГЕРБ не сме очаквали друго. Целият народ не е очаквал друго и не очаква друго. Големият въпрос е, защо другите, които твърдяха, че са алтернатива на ГЕРБ, че са опозиция на ГЕРБ, като БСП, защо те клекнаха на натиска и влязоха в червена сватба и сглобка с ГЕРБ. Защото това, което вчера се получи на близо 50 гласувания, отново ще повторя, е ясен израз на ново икономическо и финансово мнозинство в Общинския съвет. Мнозинство, което ще бъде, сигурен съм, ще бъде много стабилно през следващите 4 години и което няма да позволи или ще възпрепятства на всяка цена да се случат реформите и разкритията, за които ние искахме. Това е така, има ли смисъл, човек да има кмет тогава, ако твърдите, че при постигнатата от вашите опоненти ситуация, те ще имат стабилно мнозинство, което връща стария модел? Онова, което звучеше абсурдно, нови избори, не е ли пък вариант? Да, започва да става вариант, но истината е следната. Независимо, че съм сигурен, че от ГЕРБ, БСП и останалите малки партии си мислят, че са постигнали голям успех с вчерашните си действия, всъщност единственото, което постигнаха, е, че маските наистина паднаха. Добре, господин Хитилян, господин... това, което знаем всъщност, е, че това просто няма да им бъде простено от хората. Господин Хекимян, чухме интерпретацията, няма как да е една и съща в тази надпревара, но от тук насетне разчитате ли, че тези мнозинства, които се постигнаха за излъчване на комисиите, ще бъдат работещи, за да може пък ваши предложения, които вие намирате за разумни, да получават подкрепа и да сме в ситуация, при която да, имаме кмет, нали, не сте вие, имаме друг кмет, обаче пък решенията на Общинския съвет да успявате да ги постигате? Смятате ли, че ще управлявате? Аз началото ви попитах дали вие ще управлявате и това не е някакъв неудобен въпрос, ако потвърдите. Вижте, тъй като господин Бонев говори за гьонсурът лък, гьонсурът лък е да извадиш програмата на ГЕРБ и всичко, което и госпожа Фандъкова и екипа на ГЕРБ е работил през последните години, да ги представиш за свои, говорят за всички инфраструктурни проекти, за строителството на детските градини и да ги сложиш в бюджета. Гьонсурът лък е да не вкараш парите за увеличение на заплатите на шофьорите на градския транспорт в бюджета, да обясняваш, че ще ги сложиш в икономическата рамка и по този начин най-вероятно да фалираш дружеството. Извинявайте, и да ги кажете вие как ще решавате проблемите е сега в новата ситуация. Мен като на този град това ме вълнува. Ще може ли да работите Общински съвет или в някакъв момент ще се стига от блокада до блокада, ще добутаме някакси до лятото, когато пак ще трябва да се избира председател и в крайна сметка пак ще си говорим за нови избори? Вижте, аз ви говоря за конкретни неща, защото всичко останало са опит господин Бонев и неговите колеги да трупат политически дивиденти на гърба на ГЕРБ. Въпросът беше за конкретните неща, вие ще ги решите ли реалните проблеми, като имате мнозинство, т.е. да разчитаме за детски градини, за почистване, за заплати в градския транспорт на вас, така ли? Искам да е ясно и да го кажа отчетливо. Мнозинство, политическо мнозинство в Столичния общински съвет няма. То не беше постигнато от господин Бонев и от господин Терзиев през последните 3 месеца, а е тяхно задължение на този, който е спечелил изборите, да състави работещо управление, работещо мнозинство. Няма какво те да се оправдават с някой друг, с сватби, заварки или след. Работещо мнозинство няма. Така, когато се е стигнал до тази ситуация, за да може господин Бонев да се чувства комфортно, овладявайки някакви комисии, но да не му се е получило и сега да подскача, вижте, не може винаги да прехвърляш топката за несвършената работа или вината за собствената си несвършена работа върху някой друг. Разбрахме ви. Хората вече го виждат. 6.57 е. Господин Хекимян, като водещ на предаване, знае, че трябва да пуснем и прогнозата. Той ли започна първи? Или... Той започна. Значи едно изречение от господин Бонев и приключваме без претенция за изчерпателност. Господин, ще говорим те първа. Моля ви, наистина, едно изречение, дори да е сложно съставно. Заповядайте, времето върви. Ще бъде сложно съставно. Изкушавам се. Ами,
Той може ли да млъкне обаче, защото малко трудно ще... Моля ви едно изречение. Изкушавам се да го питам какво значи... Господин Хикимян, не се чувате. Да млъкнем. Ами господин Бонев, ние живеем в демокрация, няма как да млъкнем и да слушаме само вас. Нали? Съжалявам, добре, че така е. Нека... Чухме ви вас, господин Хикимян, нека да чуем сега и Борис Бонев. Ако има нещо тъжно, че със сето това ще трябва да се справяме следващите 4 години, освен ако, разбира се, господин Хикимян не бъде пратен да става евродепутат. Знаете ли, това наистина не беше политическо мнозинство, това беше икономическо и финансово мнозинство. Да, ГЕРБ управляват Общинския съвет, защото всички най-важни комисии, през които минават основния част от докладите и парите на София, вече са в техни ръце с техните председатели, избрани любезно с БСП и останалите малки партии. Така че истината е следната. Това, което ето, като водещ би трябва поне да оставяте хората, да биш водещ, да оставяте хората да се довършат. Благодаря и на вас. Моля ви се, не обсъждайте дали аз съм водещ или не. Вие имате председател на Столичния съвет. Накрая ще трябва и на двамата ние да ви вземем думата и, това да, и така да приключим. Ама нали виждате, ето това е за съжаление поведението, което и вчера беше демонстрирано с други тип мерки и гласувания на докладите. Отново ще повторя, за да успокоя хората. Да, ГЕРБ овладяха Общинския съвет и това се проличава от заглавията на медиите. Те използваха овладя, узурпира като термините за вчерашните им действия. Благодаря. Така че за всички е прозрачно какво се случи. Това, което аз обаче мога да обещая, че независимо и финал... от това, господин няма да им дадем на кампания, за да обещавате. Много ви благодарим. Да работите, по-интересни сте, по-интересни сте, отколкото бяхте в кампанията, между другото. Благодаря. Да, това е финала на този разговор. Чудесни сте. Антон Хикимян, да. Борис Бонев събудиха нашите зрители. Благодаря ви. Другия път трябва да го направим от 7 до 9 това. И става много добре. Като предаване, като общински съвет, не знам. Благодарим ви следващия път и в студиото, за да могат очите да си кажат каквото имат. Сега прогнозата за времето, нали така? Да. Анонсирана не от Борис Бонев, каквато идея имаше Хикимян.